Здравейте, това е Виолета Христова. Аз съм Христо Мотанов и заедно с Ана Цанкова, която в момента не присъства, организираме поетични събития. Така, горе-долу веднъж месечно. Надяваме се, че макар и вече официално споделиха за това, че за момента ще имат една мини-релокация, да продължим нашето партньорство с тях и когато вече се установят. Това е Виолета, както споменах. Тя е автор на няколко книги. 11 на брой. Така, някои от тях са с... повечето от тях са също с поезия, някои от тях са всичките. Нямаш ли детски книги? Те са извън. Те са извън тази бройка, добре. 11 книги с поезия. Включваш ли и Господаря на гледката в тази? Включвам го, да. Така, сега ще може да чуете нейни стихотворения. Всъщност на масичката, ето там, тази стъклена масичка при входа, има няколко книги, които се продават. Мисля, че това са последните, всъщност, Една ампула мрак и Господаря на гледката. Тя ще ви прочете и от тях, предполагам и не включени в тях, ще ви разкаже и за детската литература, защото има един прекрасен повод, който се случи съвсем скоро. Вчера. И така, това от мен. Оставям Виолета да се представи. Благодаря. Здравейте! Изключително ми е приятно да съм в това пространство и си признавам, че доста време отхвърлях поканите на Христо и на Ани. Много благодаря за това, че ме поканихте, защото аз самата отдавна не съм влизала в кожата си на поет и си признавам, че съм позабравила как точно се случваха тези неща. Разбира се, благодаря ви. Тук няма хора почти, които не познавам и едва ли мога да ви изненадвам с нещо. Знаете и какво пиша, и какво съм издала и почти всички имате тези книги. Даже така леко се съмнявах, че трябва да ги вземам с нас. Но тази вечер има доста интересни събития и ако аз трябваше да избирам, бих предпочела да съм или на срещата с Пейчо Кънев, евентуално и на Георги Атанасов, но поради така стечение на обстоятелствата трябва да се задоволя със собствената си личност. Но въпреки това ми е страшно добре да виждам приятели и да си говоря с вас, защото отдавна не ми се е случвало. Още повече, че, както Христо спомена, имаме много хубав повод в нашето семейство. Вчера се роди, в Мексико се роди моята внучка Леда. И това е изключителен повод за мен и съм много щастлива. Сега, всъщност, още нещо ще кажа. Мислех си какво мога да споделя тази вечер и разбира се, раждането на Леда беше първото, което ми хрумна. После си казах, че когато сърцето ти е разпиляно в толкова много страни, като Австрия, където живее едната ми дъщеря, като Мексико, където живее другата ми дъщеря, някак си не можеш да наречеш този свят там, онези хората ги наречеш други, сякаш този свят е целият твой. И мислех си точно това нещо и казах, че аз винаги всъщност съм усещала точно това нещо и сякаш то ме е избрало и като житейска съдба. Това съм искала да кажа и с стиховете, които пиша, че никога не приемам света и другите хора за те, за онези, за другите, а сякаш всичко е част от мен и от моя живот. Такава беше и идеята, дори когато направихме литературен кръг смисъл, но за него ще говоря после. Казах преди малко, че отдавна не съм влизала в кожата си на поет. Това е защото в последните 2 години започнах да се занимавам с детска литература и направих издателство Боболече и издадохме
3 детски книги, 2 от които написах аз, и тези непрекъснати срещи с деца, една съвсем различна публика от тази, на която съм свикнала, за мен беше като някакво откритие, беше нещо много спасяващо, много, много важно. И затова сега по някакъв начин се вмъквам отново в кожата си на поет. Не, нямам нова книга, макар че почти е написана. Надявах се да излезе до май месец, но няма да се случи точно поради раждането на Леда. Въпреки това ще прочета малко и стари стихотворения, и нови стихотворения. Надявам се, че да чуете толкова познати стари текстове няма да ви бъде неинтересно. Сега ще започна с няколко неща от последната ми, да кажем, от предпоследната ми поетична книга "Една ампула мрак". Какво ми каза тази нощ на тръгване? Сънят река е с много брегове и остри камъни, въртопи, речни ями. Ще те докосна и ще се събудиш. Ще се събудиш и ще ме забравиш. Но твоят път до следващата нощ е само дебеширена чертичка. Не се страхувай. Тъмното е длан. Обичам те и много си ми важна. Вратата е последната вляво, малко по-нататък е сърцето. Смъртта е само малък таен джоб и ново обещание за тяло. А утрото е влага, скрита в мен. Ще се събудиш и ще ме забравиш. Това ми каза тази нощ на тръгване. Неизбежно се казва това стихотворение. Аз по принцип нямам чак толкова много любовни стихотворения в тази книга, затова се радвам, че мога да прочета и такова. Не ме избираш ти, душата те избира. По прости правила, по свои си причини. И лястовицата така гнездото си намира, а славят любимите градини. Живея в сладостта. За крясъка съм глуха. Паричка е сърцето ми и пари. С нея ще платя любимите товари, когато се прибирам от света. Сега се очаровам, очаквам и оставам. Предпъвам се в оголения страх. Събирам обещания, изричам и забравям това, което вечер изрека. Не ме намираш ти. Душата те намери на сенките сред смътния седев. Умът те разпозна сред своите химери, но толкова е предвидим умът и не любов ни свързва. Паяжи налепне по устните ми, светла като мед, а думите изглеждат само безсловесни и краят на страха предизвестен. В предишния живот не знаех, че е зима, не знаех, че земята се върти и винаги пристига това, което имаш, преминало през всичките врати. И каза тя, земята ми е чужда с тези разстояния и храсти. Искам да сдобрявам, не да губя, защото съм направена от щастие. Каза, че смехът те изкушава. Кара я да бъде нелогична, затова се смее до забрава, даже до забравяне на всичко. После каза, че не се страхува от идващите разливи на есен. Откакто е създадена, пътува между гнева и кроткото му ехо. Каза тя, че думите са празни, когато не пристигат от сърцето и лесно се превръща в съблазън умелата усърдност на поетите. А иначе, защо са тези думи?
да капят от словесните дървета. Какви са тези пристъпи на вяра? Каза тя и слезе от небето. И помня как снегът не заваля. И как не се спомни до край небето. И нямаше нагоре стъпала, водеха надолу към мазето. От думите пристигна тъмен звук, а беше невъзможно да е тъмен. И нито сняг, и нито бял памук, в който слабостта ми да потъне. Лъчливият апостол на съня изгря и над тополите се вдигна. Камбаните звъняха до една, но нищо до ушите ми не стигна. Върху небето яростен педел кълнеше и надвикваше душите, а сребърният утринен пергел отново очерта кръгът на всичко. Защото много дълго ме боля и цялата тъга потъна в мене. Запомних, че снегът не заваля. После вече нямаше значение. Тази книга съм гледал. Да. Все пак да не прекалявам с четенето, защото хубаво е, от опит знам, човек от време на време да прави едни енергийни паузи, в които хората да глътнат глътка от питието си, да си поемат въздух, защото си казвам, че четенето на много стихотворения едно след друго е като прияждане и може да му дотежи на човек. Затова ще се опитам да кажа и нещо друго, освен да чета стихове. Това другото, което искам да кажа, искам да разкажа за това, с което се занимавам. Аз поделих, че издавам детски книги и че сме за една година издадохме тези 3 книги, които така са ми гордост. Но другото нещо, за което искам да разкажа, това е какво представлява литературен кръг смисъл. Не знам дали... Разбира се, че знаете какво е литературен кръг смисъл, някой от вас, но преди 10 години, значи 2013, се събрахме една бойна група от писатели, поети и си поговорихме какво искаме да правим и какво е съвременното състояние на литературата, която ни е обозрима. Всеки от нас имаше книги, правеше много неща, за да стигнат те до хората и говорейки си, решихме, че искаме по някакъв начин да се обединим така, както капките се обединяват в вълна. Тоест, по някакъв начин да правим неща заедно. И направихме литературен кръг смисъл, чийто председател съм от тогава. В началото не ми беше много ясно какво правим и защо го правим. После някои от нас си тръгнаха завинаги. Греша Трифонов, Гълъб Ковачев, едни прекрасни поети. И малко по малко животът ни научи какво означава литературен кръг смисъл. Започнахме да правим книги на приятели, на писатели, които не познавахме, но харесвахме. И съм много щастлива, че в днешния ден литературен кръг смисъл е една издателска платформа, която издава съвременни български автори. И колкото и да не шуми тази платформа, все пак ми се ще да спомена, че заглавията, които издаваме, предимно българска поезия, са сред едни от най-добрите и в обозримия ни днешен литературен ден. Изключително горда съм с книги като книгата на Ана Цанкова и предишната, която взе наградата Южна пролет, и сегашната Гибла от миналата година. С книгата на Кръстю Раленков Кислород, която беше номинирана за наградата
Иван Николов и Христо Фотев. За книгата на Женя Димова "Романтика за напреднали", която излезе миналата година и също получи 2 номинации за Иван Николов и за Христо Фотев. Това да издадеш 3 книги и те да са сред най-доброто, което се издава, за мен е така и лично признание, и лична гордост и радост. И затова ви го разказах тази вечер, независимо, че отклонявам вниманието от личните си поетически усилия, но в края на кращата това е важно. Добре, ето и самата Аксинья Михайлова най-после, дочакахме Дакси. Сега ще прочета малко от по-новите неща, които не са все още влизали в книга и се надявам скоро да влязат. А вие, ако много ви дотегне, просто помахайте и ще ви дам думата. Това стихотворение се казва "Двете посоки на всичко". Кого ще намериш при вечер? Ще кажа нещо преди да започна. Винаги съм се чувствала много сигурна, когато чета стихотворения, които съм чела много, като тези в "Ампула мрак". Там някакси и усещам, че владее и гласа си, и паузите си, но когато не съм чела стихотворенията, пристъпвам към тях буквално като към чужди и леко ми е неловко. Двете посоки на всичко. Кого ще намериш при вечер? Щом зимата влезе и грабне дрехите от простора, птиците от небето, листата от есента, и щом се скрие от погледа дори чешмата на двора, а есенните човеци в зимния свят заспят, бавно потъват в себе си, охлюви и голословни, става съвсем чуплива рамката на света. Кого ще намериш тогава в зимната безтегловност и как продължава всичко след минуса на смъртта? Още не си завършил светлата обиколка, а вече настава вечер, а вечер настава хлад. Времето заличава липсата на сърдечност и те оставя на прага само сребърен сняг. Нищо, Кукиче се казва това стихотворение, нищо случайно не ми е чуждо. Снегът се подписва с мастило от моите вени. И по-добре е камбаната на пролетта изобщо да не ме събужда, ако трябва винаги да съм в това изречение. Ако трябва да стигна до някакъв праг, да намеря заветния завет, като птица сигурно щях да съм по-добра и нямаше да се отчаивам. Като прозорец щях да бъда витраж, твърде е слисана тази порода. И щях да надничам към всеки мираж с очи разногледи от обич. Но нищо случайно и нищо съвсем. Посред безкрая от важност един незначителен елемент – стръкчето на коража. Когато радостта се прибере от дома, ще намери детското столче до масата, люлката в двора, кутия с разни съкровища, ще се облегне на спомена и за миг ще притвори очи. Когато радостта се върне вкъщи, баба вари все същото сладко дюли или от бели череши. В градината живеят най-огромните тикви и всяка е каляска за принцеси. Когато радостта се качва по стълбите, баща ми е жив и сглобява къщичка. В нея радостта да поиграе на голямо момиче, на майка, на баба, на тъга и на живот. После да притвори очи и всичко да замирише на люленци. Голям драматизъм настава.
Душата всъщност. Не я наричам, тя се изтощава. Наднича през себичните прозорци. Изглежда дребна, смъртна и такава, че няма за какво да я погледнеш. Невръстните й думи се променят. Очаквани излитат 2-3 рими. От есента си взема златно време, от зимата си взима още зими. Така вървим и пълним дните с нищо, а всичкото ни дави и покупва. Не я наричам. Искам да поплува, свободна в свобода да се изгуби, да избере и дълго да избира, дори когато краят е отчаян, но да е жадна, докато извира и да не знае на какво играем. Сега тук се чувствам като звезда. Може ли да си поговорим нещо? И защото този монолог просто ме... Аз извинявай, че ще те прекъсна, така или иначе даде думата. Бих искал да поканя всъщност Хайри, който сподели, че е превеждал твои текстове, защото ми е интересно как точно ги е превел на, тъй като той превежда от български на арабски. Може ли да преведа, да поканя Хайри? Това е мой личен преводач от арабски. И на всички, които познавам. Благодаря ти, Хайри, много. Заповядай. Всъщност аз не помня точно как се случи, но Бойко Ламбовски представи, вика, Хайри, да знаеш, тук има една много сериозна поетеса. Викам, нали така, да внимавам. Викам, добре, да аз съм винаги внимателен с всички, защо така го казваш? Вика, не, това е една сериозна поетеса. Викам, добре. И тя веднага ми подари тази книга. Повярвайте ми, само като четох това заглавие, една ампула мрак. Даже аз го сбърках мрак. Мисля, че темнина, ако казах, защото има страшно много синоними на мрак в арабски език, не за друго. И веднага ми грабна заглавието, стихотворенията. Просто веднага намерих какво мога да превеждам. Тогава бях още в началото на така, скоби, моята кариера като преводач. Аз до сега не вярвам, че това ми вече е една съдба, от която едва ли ще може човек да избяга от нея. Всеки автор, така или иначе, той се занимава с много езици. Но това, което ми радва, че поезията на Вили излязоха в електронен вид и на хартиен носител в Канада, тъй като той е огромен сайт, има близо 1 милион арабски граждани, които живеят там. Така че в Канада след това бройки бяха и изпратени в Ливан, в Сирия, в Йордания. На мен наистина голяма чест да ти превеждам и се надявам да продължаваме все още. Има какво да си работи. Благодаря ти, Хайри.